Здравейте, приятели на Outdoor приключенията и вкусната храна след природата. Аз съм Васко от Outdoor Camp & Cook и днес отиваме на ново приключение. С Мишо сме. Здрасти, Мишо. Здрасти. Палиме и отиваме за щуки. В момента се е към 7:30. Естествено, както обикновено, изпуснахме сутрешното гълбане. Днешното видео ще е изключително интересно, защото ще направя едни страшно вкусни сандвичи и ще видите как малко по-късно. Но важното е, че ще се видим с приятелите ни от Пазарджик. Любо, Георги, не знам още кой ще дойде, ще видиме. Най-вероятно ще бъде и това момченце, на който Мишо подари пълен сет с рибарски принадлежности и няколко бъдици и така нататък. Не само Мишо, имаше и други хора, които участват там. Ще оставя линк към това видео, защото беше много готино. Хайде сега да пробваме да си хванем някоя штука. Пристигнахме на спота. Мишо си организира примамките. Като цяло е взел някакви въдици, все едно е вносител. Гледай, какво става тук. Имаш ли достатъчно въдици, само това се притеснявам. Взел съм за штуки, за дребни штуки, за средни штуки, за пастърва и за кефали. Да, днеска имаме много тежък ден пред нас на риболов. Не знаех точно на къде ще ни отвее вятъра и съм се подготвил за всичко. Така, и аз съм си взел лайтовицата, ако след това отидем да фанеме някоя пастръвка. Я да видим сега има ли штуки тук. Аз тук съм виждал костур, който е към килото. Костур съм виждал към килото тук. Къде? Тук ли? Да бе, човек. Ти го изплаши. Ти го изплаши с крака. Помниш ли като беше? Един път беше нагазил вътре. Да. И го подплаши и беше към кило огромно парче. Дошъл тук? Да, е тук долу вляво. Е там. Да бе, да. Директно. Батко, то беше хубаво. Как хубаво удари, човек, обаче не можа да го оцели. Чай пак. Как те надтреса, брато? Да, тя не го цели. Обаче как? Вече. Чакай. Май тръгна. О! Бате, какво става, бе? Тук удари ли? Да, бе, тя се ходеше с блеснат, тя се беше фанала, ама беше някакво бейби. Не знам дали беше твоята, бе. От ли си онова? Това беше по-голямо, бе. Това беше по-голямо, бе. Да, твоето беше по-голямо, това беше някакво такова... Това беше някакво бейби, брат. Обаче как се хвърли? О, имаме игра с публиката. Така ласково, така и хареса. Това все едно се беше закачило на криво и си ходеше с блесната, аз си го въртех, разбираш. Неприятно. Много е, като видиш патата, че знаеш, че никой не е игра публиката. Ще сме влизали с лодката тук. Сега като се мисли, ми е смешно. Джендърския дедфлоут го удариха в първото хвърляне или второто. Обаче на това място тук не го харесват нещо. Мишо ще се удави, тук изглежда супер плитко, направи две крачки и потъна до гръста.
Така че внимавайте много, когато влизате. Ето вижте, сега може да го видите нагледно. Бате, това не го очаквах. Ела назад, да не се отдавиш, бе, човек. И сега следващата под вода до очите. Това е човек отдаден на риболова, вижте го. Вписахме се с първото бебе щуче. Малко щукле удари на небезизвестния Dead Float. Ето е штукичката, да видим. Ето вече. Ето го, манечко и много зло. Вижте го как се опитва да се освободи всячески. Куката и се е нашила в ноздрата. Ето е штучката. Вижте такъв е пич. Браво на штуката. Зла гад и мъничка. Айде да плува. Мазна штука. Току-що имах нов удар, поведох я, обаче направи много як скок и се откачи. Сега ще се опитам да хвана още. О, има днеска екшън. Така че не мога да се оплача. Доста добре. За щучи риболов, две кълванета едно след друго хвърляния, че едната я извадих, не е зле. От доста надалече ми клъвна. Не знам дали може да чуете жуженето, но тук има супер много пчелички, които събират прашец от тези цветя. Не знам дали ги виждате. Сега ще се опитам да снимам с телефона по-отблизко. После съм решил да пробвам да плува малко костурчета ей там, където Мишо в момента седи и ми ги гони. Надявам се да се мръдне, за да се върнат и да кълват, докато стигна аз до там. Мишо им е влезнал в домовете на костурите и ги помпа. Аз ще пробвам сега да фана някой на Кастмастерче. Добре. Хора, долу ми преследват около 500 костура. Човек! Най-малко 500. Само го следват, не го пипат. Кастмастер, да, малки са. Ама аз най-малкият костур до сега, който съм фащал е на Кастмастер. Точно костурче. Стил Адио. Адилюрс. Малък, борбен и красив костур. Най-накрая се излъга нещо на най-дребният силикон, който май притежавам. Стига ми дъвка силикона, бе. Ето го костуретката. Виж такъв е пич. Няма да ядеме. Catch and cook сме, ама не днеска. Айде. Втори вид извадена риба. Хепи. Как хора, решихме да смениме мястото. Отиваме да си хванеме обяда. Няма да ловим, разбира се, от реката, защото там е забранено да се взима в балканската пастърва. Но за сметка на това до нея има платени килове. Така че вече сте виждали как стават catch and cook около реката. Ще пусна линк към едно старо видео сега. А иначе... Аз ще пусна линк към Яра как Васко готви на пътя на реката. Не мога да разбереш дали е балканка или това, ако не видиш видеото. Ама не бе, тя американката, той там си има и американка, директно се заключили. И направо са ме прибрани. Денис Исов те е изгърмял. Добре, ако нямаме видеоматериал да видим откъде се е хванали, не става иначе. Но можем да го докажем. Айде, отиваме да хванем пастърва и за обяд. Да, Стилюпчо. Драго ми е да ви видя. Дойдохме до мястото, сега ще си направим набързо един риболов на пастървички, да хванеме за обяд, защото в реката не става. Мишо тук се точи на някакви штуки да лови, ще видим дали ще успее. Продължаваме. Въобще не се интересуват от това, което им предлагам.
Е, това тук между другото не знам защо навътре супер много се ловът е на това. Доста се понаяли. Ето, ковнас. Чакай. Да ти се не знае. Откачи се, да. Тая ще живее. Щупи се куката, не се е откачила. Куката се щупи, човек, тройката. Едното и перо се е откачило. Какъв е шансът да ти се щупи тройката и то това е здрава тройка, не е... Сложих любимия си воблер, но такова нещо не ми се беше случило в един и същи риболов да щупа на две различни примамки тройка. И при това едната е доста силна тройка, не е... Ти извади ли нещо? И на мене, човек, 2 пъти. Две различни примамки, едната от които е здрава. Да, брато, едната от тройката. Ама това се случва 2 пъти, бе, човек. Аре, едната да кажем, че е на Джаксън оригиналната, ама другата, братле, е сменена тройка, човек. Това не го бях преживявал. Ама това е твоето време, оно. Браво, бе, вас! Като ме гледаше, има късмет, не? Да, сега ако имаме и кеп. Мятай е тука, мятай тука. Чакай. Тук са повече риби. Ето го. Обаче. Я, застани е там да не бягаш. Най-накрая, братче, да хванем една навънка, без да се щупи тройка на кук. Айде да видим още една. Дали ще дойде на... Брат, бавна проводка. Много бавна и постоянна. С почти леки почуквания, едва. За малко. По-бавно само върти. Да, оп! Ей! Аре, още една. Вас ще имаме и за вечеря. Така върви, тия са древни. Ела, моите момче, чакай се. Хоп! Тия са древни, как го казваш, за 300 грамова пастърва. 400. Отиваме сега да готвим. Фанахме си доволно рибки. Едната е 2 или 3 кг риба, другото е също голямо парче, кило и нещо. Имаше хубави риби, така че сега ще ходим да си направим манджа. Ще отидем някъде пак около рекичката и почваме да готвим. Кухнята на Outdoor Camp & Cook ще бъде точно ето тук. Видях го още отгоре от пътя. Сега почваме да чистим рибката. Към кило ли? Колко беше тя? 2 кг и малко. Не, това е малко. По-малката не знае колко беше. Ама не знам, червата са и колкото е една обикновена риба да я хващаме. Това е важно да го махнете, хора. Това е кръвта, кръвната магистрала на рибата. Защото ако няма махнете, после има горчив вкус месото. Това тук, което е по гръбнака, леко с... По принцип, ако е по-малко, може да изпръсне. Това е доста голямо пръсе. По-лесно става с нощчето. Готови сме за филетиране. Това пичо е най-голямата риба, която филетирам. Никога не съм филетирал толкова голяма риба. Доста е трудно, да ви кажа честно. Но сега ще се справим някакси.
Това е 2 кг пастърва. Така че това е номера, тръгвате по гръбнака, оставате си накрая да ви е по-удобно и вече по самата кожа с тънък нож като този отделяте филето. Ето го. Леко насочено надолу. Острието трябва да е леко надолу, не много, но леко надолу насочено, за да можете да отделите хубаво цялото филе. Ето сега как се получава. Трябва да използвате един и същия ъгъл. Чайте, че масата не ми стига, рибата почва да пада от другата страна, не е добре това. На сега на майтап една маса не ти стига да направиш филето. Ловим големи риби за това. Ловим само големи риби, да. Трябва да сте на ръба на масата, за да може ножът да ви е успореден на дъската. Така. И ако сте добре, се получава горе-долу това. Съвсем малко месо е останало по кожата. Като цяло филето е доста добре. Сега ще махнем малко тези, които са костите на коремчето. Ето ги. И така филенцата са готови. Почваме с обработката им. Първо ще ги намажеме с каджунче. Сега ще видите. Ето така, ще ги намажеме, ще ги наръсиме с каджунче и от двете страни. Ето така. Сега от другата страна. Така, това е за първоначална обработка с подправки. Ето така. И сега ще ги нарежеме на по-малки парченца, защото няма как да се събере такова чудовище в тиган. Ето така. Така, продължаваме с следващото от големите филета. Отне ни доста време да махна всички костички, но накрая на финалния резултат ще се струва. Няма да вадиме кокали. Ето така. Сега и от другата страна. Така. Идеално. Пак режеме на парченца. Така. Сега на малките филета от обикновените пастърви. Същата логика. Така. Това може да се пъджи и цяло, ама айде сега ще го оставя цяло. Така. Не ви питаха, ама всички ядете люто, нали? Те са вече бати толкова гладни, че Те, надявам се, каквото и да им дадеш ще ядат. Бате, ама да. Ще пият студена вода. Аз не предвидих толкова много хора, ама ще се оправим. След като рибката се маринова, ето тук съм приготвил от вчера това, в което ще я планираме, а именно смес от различни подправки, плюс галета, плюс малко брашно и се получава и тая красота. И сега пускаме рибката вътре. Вече 5-6 минути се маринова с тая подправка, моята любима, каджуна. Слагаме я вътре всичката.
отваряме и правим ето така. Ето това е положението. Гледате хубаво навсякъде да попадне от панировката. Ето ги. Филенцата са готови. Почваме да пържим, или както се казва в готварските предавания, пържим. Ето първите парченца. Вече се готвят. Доста гадно изглеждат, но се надявам, че ще са много вкусни. Не, изглеждат страхотно. Сега ще направим сандвичите. Ето го питчето. Така. Ще пробваме сос тартар. Ето така. Добре. Следващата стъпка. Малко айсбергче за свежест. И не на последно място рибата. Момент, обръщаме само тази. И аз мисля, че това може да стане на 2 сандвича, за да може да опитате едновременно повече хора. Ето така. Аз съм тестър, някой да не се отрой. Дръж другата, хвани другата стена, хвани е тук. Ето така. Ще се жертвам. Айде. Айде, чин-чин. Чин-чин. Я да имаме са. Екстра. Сандвиче. Айде, че там чакат още много гладни гърла. На здраве. Още по-добре е с биричко. Еми това е сега правим за останалите. И като гледам, доста човека са гладни. Ето и митачето, който ще пробва следващия вече. Ние сме пробвали, всичко е наред. Кажи сега дали ти харесва или не ти харесва. Много. Кефи ли ти? Да. Супер, браво. Ей сега гледай колко гърла има още. Сега почваме да правим другите. Харесва ли ти става рибка? Да. Добре е станал. Няма как да е по-хубава рибата, освен когато току-що си я хванал, си я правиш. Ето ги и следващите. Дайте да видим сега, дали ви харесва или не. Рибката продължава да се прави. Добре ли е станал? Да, страхотен е. Супер, радвам се, че ви харесва. Добре. Стана много хубаво. Между другото, доста е вкусен е сандвича. Сега ще видим дали ще се дореда за втори. Добре, момчета, мога да се каже, че всички хапнаха. Сега ще видя. Благодарско, че ни нахрани. Най-добрият готвач. Ние минахме и по втори път. Аз сега ще направим още малко, така че ще има и за други, ако искат да опитат и така. Него и митачето. Митачето е на втори. Най-важното, абонирайте се за на вас по канала, за да продължи да ни храни. Трябва да вземем уния рибари. Поне 7 нови абоната трябва да има, защото ние сме 7 човек. Най-малко. Айде. Ама ние сме вече абонати. Свършил. Айде, пичо.